Здравейте! Сега ще ви покажа село Черкаски и ще ви разкажа за два необикновени факта, свързани с историята на това село. То присъства в творчеството на Йордан Радичков. Именно поради тази причина аз реших да го посетя и да го разгледам. Именно тук живеят тези митични същества, наречени от Радичков верблюди. И тук това село е показано като място, където е съхранен българския национален дух, българската национална душевност. Именно тук живее човекът, така добре описан от големия наш писател в изречението. Човекът е едно дълго изречение, написано с голямо вдъхновение, но и с много правописни грешки. Разглеждайки селото, аз си мислех, че то е съвсем малко иззападнало, но се оказа, че не е така. Всъщност то е голямо село, в което има и запуснати къщи, изоставени къщи, но има и къщи, които са обитавани, големи, хубави. Предполагам, че местните хора идват събота и неделя и отпуската и поддържат бащините си домове, защото постоянно живеещите са около 200 човека. Селото се намира в община Монтана. Виждате пътя в какво състояние. Направо като черга, кръпка до кръпка. Тук имате детска площадка, но пътя е в много лошо състояние. Иначе дворовете има много цветя, дори бананови дървета, както забелязахте в един от дворовете. Втория факт, това е името на селото Черкаски. Оказва се, че то носи името на московския княз Черкаски, който има много голям принос за нашето освобождение. И той е искал да види голяма България, която да е по-голяма дори от Сан-Стефанска България, да имаме територии в днешна Албания и около Солун. Но това не се е осъществило. И аз така, като научих историята на името на селото, си помислиха, дали не е време да го прекръстим на село фон дер Лайен. Може би тя е направила повече за нас, отколкото някакъв си княз Черкаски, московски княз Черкаски. Довиждане и приятен ден!